Нашият век забравя или поне ни отнема крехките възможности да се върнем към корените си. Да усетим пречистващата мощ на онези благословени места, в които минало и настояще, одушевено и неодушевено, флора и фауна, човек и природа живеят в магнетична хармония. Едно такова място, недокоснато от маниакалното човешко желание да строи, а на практика руши всяка красота, дарена ни от Създателя, е Преспа. Защото тук от хилядолетия се укрепват стремежът на онези, които търсят любов, изчезват страховете на обърканите и угнетените, болните намират изцеление, а прелетните птици пътя към новия си живот. Със странна и необяснима таинственост, само от време на време озарявана от легендите, Преспа лети между столетията. Но дори и тези редки мигове на просветление ни дават силата да разберем света на Преспа. Сторим ли това, ще се приобщим в особената благодарност към Бога, който живее тук от древни времена в десетките църкви, параклиси и манастири, строени в пещерите. Така историята ще блесне като наниз от събития, чиято красота дава ореол на легендите и забулва в мистериозност хилядолетния живот на езерото. Като вечност живота и живот във вечността. Пет години преди Христа, когато оттук е минавал пътят от Рим за Константинопол, земетресение с катастрофална мощ и последвалият потоп унищожават най-плодородната и населена част от района. Пещерите, които се намират на 40-50 метра височина в обръч от планини, се оказали единственото спасение за местните хора. Едно ново езеро, Преспа, започва да мие с водите си тези планини. След 500 години отново пещерите ще спасят хората от гибелните набези на турците. От тогава ще започне изграждането на Божиите храмове в тях. Легенда, която и до днес обичат да разказват жители на село Костец, което се намира в албанската част на езерото, а само на 20 км от среща, в гръцкото село Германус, битува друга легендарна версия за произхода на Преспа. Някога в тези земи, между величествени покрити със снежни върхове планини и живописни долини, Бог е пожелал да събере своите сълзи, за да могат винаги хората да виждат любовта му към тях. С ръце той оформя гръбнатината, която ще бъде напълнена от неговите сълзи. Така като откъснато от рая късче се ражда Преспа. Затова тук ще получите представата и чувството за вечност, природата и духовната енергия, с която може да пътувате във времето. В един миг ще пирувате с кометопул Никола, друг ще обхождате езерните острови на Чун, движен от десетина дебнещи в тамата византийски гребци. Следващия ще се потопите в жигостващата скръб на ослепените от Василевса Самуилови войни. Сякаш се мирен и съвършен покой изпълва съществото ви.
за да се слеете с Бог. Днес земите край Преспа живеят не повече от 5-6 хиляди души. Но по време на най-ужасяващата война, която познава човечеството, Втората световна война, тук е било доста оживено и над 10 хиляди са обитавали 18-те селища по езерните брегове. Но едва ли само войната е прокудила и променила съдбата на тези хора. В последните 6 десетилетия много от тях са напуснали родните си места, водени от разбираемия стремеж към по-богат цивилизован живот. Професор Мицопулос, автор на многобройни студии, посветени на Преспа, при едно от първите си посещения на острова Хил, попитал един от малкото останали в тамошния манастир монаси: какво правиш тук толкова години? Господине, аз правя това, което правят и останалите местни жители. Охранявам мястото. Удивлението на учения от този отговор не го напуска и до днес, но то му е дало ключа да разгадае смисъла на живота на преспанци. Затова Преспа не е само недокоснат от урбанизацията къс. Той е кивот. Един уникален ноев ковчег. Кивот, който капсулова стойностите на автентичната духовност, родена с раждането на езерото. Преспа е един от интересните биорезервати в света. Тук се срещат 261 вида птици, като най-многобройни са белите и далматинските пеликани. От далматинците са регистрирани над 4000 двойки. Но най-осезаем интерес учените проявяват към прилепите. В скалите край езерото се оформя най-голямата колония от прилепи на Балканите. Според френски орнитолози, те са повече от 5000. Огромна е групата на пигмите, малките корморани. С повишено внимание обаче се следи представителството на охлювите. Те са екобарометърът на района. Почнат ли да чезнат, това е сигнал, че езерото се замърсява.